Стотици празнуващи се наредиха по тесните алеи и мостове в Венеция за началото на ежегодния карнавал. Стартът бе даден в квартал Рио ди Канерджио с невероятното водно шоу, светлини, камера, действие. Основано на теми от цирковото изкуство и вдъхновено от легендарният италиански режисьор Федерико Фелини. Бляскаво облечени артисти преминаха величествено по каналите на града на големи плаващи платформи, съпровождани от музиката от филмите на маестрото. Кулминационните моменти в шоуто бяха професионални изпълнения на въжеиграчи, мажоретки, акробати, клоуни и екзотични животни. Карневале ди Венеция е сред най-старите карнавали в света. Лудостта избухва още през 11 век, като период на излишък, предшестващ въздържанието и строгостта на 40-дневния Велик пост преди Възкресение Христово. През двете седмици на празника Венеция се пълни с хиляди туристи от цяла Италия и от света. Балове с маски се провеждат в старинните палати на дожите, а концерти и паради с гондоли и лодки се организират по площадите и каналите на града. Тазгодишното издание на карнавала завършва на 13 февруари.